гледни точки. Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва Пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. Гледате Пресечна точка, предаването, в което новините получават първия си коментар. Премиерите на България и Северна Македония разговаряха в Скопие. У нас държавният електроенергиен системен оператор е изплатил на всичките си служители по 1700 лева бонус. Премия имало и в НАП. А в Русенско село биха лекар заради ваксина. Всичко това ще обсъдим с нашите коментатори. Политологът Татяна Буруджиева, шеф Иван Манчев и режисьора Виктор Божинов. Започваме с първата тема. Големи бонуси в някои държавни структури. Държавният електроенергиен системен оператор е изплатил на всичките си служители по 1700 лева бонус. Това е станало по повод 15-та годишнина на дружеството. Така били компенсирали невъзможността да увеличат заплатите на служителите си, твърди изпълнителният директор на дружеството Ангелин Цачев пред Нова. Първо, тези средства са в резултат на добре свършената работа от всички служители на електроенергийния системен оператор и от реализираните икономии в дейността на оператора. И те по никакъв начин няма да увеличат сметките за електроенергия на битовите или на стопанските потребители. Защото не са и малко пари, става дума за почти 7 милиона лева, нали са верни тези сметки? Точно така. Адекватен ли е момента? Вижте, момента е дали е адекватен или не, не мога да кажа, но момента съвпада с празника на електроенергийния системен оператор. Според информация в медиите, близо 32 милиона лева бонуси пък са били раздадени в Националната агенция за приходите. Само за централното управление на агенцията са отделени над 10 милиона лева. За бонусите в държавните структури първо ще говори Татяна Буруджиева. Едва ли някой е против да взема повече пари? Въпросът е... Не, изобщо няма какво си говорим. Знаем какви са нивата на заплатите и на бюджетите на семействата. Но тук има два момента, според мен, които са важни. Едното е, аз винаги съм се чудила какво значи да има бонуси в едно държавно предприятие. Това означава лошо планиране. Няма друг вариант да имаш бонуси. Ако правилно си планирал какво ще правиш и какво правиш, значи би трябвало сметката да излезе точна, а не да има бонуси. Второ, ако сега само са работили добре тези хора, това е много лошо. Разбира се, че всеки, който работи повече отколкото се очаква от него, вероятно трябва да бъде стимулиран, но ние не знаем колко се очаква от тях, за да кажем да, правилно са стимулирани. Даже не бих искала да коментирам дали сега е момента, защото виждаме, че в НАП те нямат 10 годишни, предполагам. Са си раздали също добри бонуси. По принцип съм срещу раздаването на бонуси в държавни предприятия. Смятам, че трябва да има адекватно заплащане. Смятам, освен това, че е крайно време в България да има един много сериозен дебат и политическо решение относно нивата на заплащане. Защото с годините един протестира и иска пари да дадат му по-висока заплата. Друг протестира и иска. Имате абсолютно неравномерно, според мен. Абсолютно не се вижда държавния интерес да се стимулира уважение или престиж, ще стане дума за лекарите към определени професии. Това съответно пречи на ориентирането на младите към тези професии. И разбира се, трябва да започнем разговор как наистина повишаваме доходите. Аз лично смятам, че драстично трябва да се увеличат парите въобще за старт, за да може постепенно да се премине към други заплащания и към абсолютно друго състояние на нещата в България. Не искам изобщо да отварям темата за това, стигат ли парите да се гледат деца. С бонуси тези неща не се решават. Само се дразни обществото. Аз не разбирам защо да не може да им се повиши заплатата. Би трябвало заплатите да могат да се повишават в различните сектори, в зависимост от ефективността на тези сектори. Но когато тези сектори се хранят и печелят пари, и има много пари за сметка на обедняването на всички останали, аз лично не мога да разбера как можем да
да приемаме нормално подобни неща. Обикновено отговорът е, че няма нормативна уредба, по която да се повишат за това ги избираме там тези народни представители и съответно за това са избрани и в министерствата. Тази нормативна уредба тя би трябвало да може да се случи в самото министерство. В финансовото министерство аз мисля, че имат много добри заплати, защото трябва да имат и бонуси. Хората са си платили данъците. Значи, кой трябва да има бонуси за това, че са платени данъците или, примерно, че НАП работи добре? Аз задавам този въпрос. Да. НАП ли трябва да има бонуси или всички ние, че сме си платили данъците? Например. За НАП обяснението, по същия начин не с електроенергията. Всички като попове си плащаме тази електроенергия. В договорите е казано, че те трябва да направят, да реновират, да правят, да оправят всичко това, което те казаха, че са направили. Еми, значи просто са свършили работата. Аз не знам за свършена работа. Ако всички получавахме бонуси, ще е много добре. Но аз смятам, че просто за свършена работа трябва да получиш адекватните пари, за да бъдеш удовлетворен от това, че си свършил работа. Иначе следващия път няма да свършиш работа. Като логиката е, бонуса е, вижте, това е като тоягата и моркова. Сега дава да им се морков. Защо? Следващия път да работят по-добре или как, според мен? Заплатата е тази е моркова, който трябва да движи в държавния сектор. Добре. Виктор Божинов. Аз за да продължа стилистиката от вчера, когато говорим за бонуси, това означава, че някой е успял да направи нещо повече, отколкото се очаквало от него. Това пак ме връща назад годините, когато петилетката се изпълняваше за 3 години. Нали? Тогава също се раздаваха бонуси. По принцип, в тези времена, да, сигурно всеки, който работи добре, заслужава бонус. Сигурно и в кухнята на шеф Манчев има добри хора, които добри професионалисти, които заслужават този бонус. Въпросът е откъде това да дойде в тази ситуация. И да, на мен ми се струва първо, че момента въобще не е подходящ. Оправдаването с годишнина още повече, защото аз като се замисля, аз в неделя също правя годишнина, пък на мен е бонус няма кой да ми даде. Имайки предвид, че отново, нали, ние си киното беше нулево тая година, явно ще е нулево и тая година. Миналата година беше нулево и сега ще. Тоест, някакси, ако говорим за желанието в обществото, някакси да се възвърне чувството за справедливост, то такива неща, според мен, унищожават тази идея. Защото идеята за справедливостта, според мен, колкото идеалистично и утопично да звучи в съвременно капиталистическо общество, в което сме, мисля, че все пак е важно. Ако направим сравнението, самия Виктор Божинов даде за пример вас, шеф Манчев, ако направим сравнение с частния сектор, как е? Изработваш, получаваш, изработваш повече, получаваш повече. Или толкова ли е аз просто първо, или не? Първо ще кажа, че абсолютно съм съгласен и с моите партньори в момента. Първо, не може да разглеждаме държавното и частното като различно. За мен хората си вършат работата по еднакъв начин. Те трябва да са мотивирани по еднакъв начин. Дали ще работиш в държавно учреждение, дали ще работиш в частно учреждение, мотивацията трябва да е една и съща. Какво означава мотивация? Икономическият термин е вътрешен стимул и импулс за желание за работа. Тоест, всеки човек би трябвало да бъде стимулиран от това как да работи и как да си върши работата. Друг е въпросът, че системата, която управлява тези стимули, дали са адекватни с съвременното мислене. В държавния сектор това го няма. Защо? Защото винаги слагаме парламента и депутатите слагат някакви прагове. Не можеш да имаш повече от 2 заплати или 3 заплати спрямо депутата или спрямо министър-председател или спрямо шефа на парламента. И тук се слагат ограничения. И тогава, когато говорим за бонуси, тези бонуси в частния сектор със сигурност ги има. Аз познавам и много големи фирми, които получават по 2-3 заплати бонуси извън заплатата, която са постигнали. Но тя се мери на базата на това, което са извършили, на мотивацията, която са направили. От друга страна, има мерило за това, кой как си е свършил работа. Ако не си свършил добре работата, не получаваш бонуси. Ако не си свършил добре работата, имаш намаление на заплатата или имаш някакво ограничение. За мен в момента това, което се говори за НАП, примерно, аз смятам, че те малко пари са взели. Смятам, защото тези хора са хората, които събират данъците. Тези хора са тези, които
събирайки парите, те се разпределят по всички останали сектори. За мен те са, трябва да са изключително мотивирани, за да може по този начин корупционните системи да се намалят и за да може, когато ти отидеш при един служител, който е представител на НАП, трудно би го корумпирал, ако той получава една адекватна заплата, която той много добре ще се замисли, ако той на годишна база взима определена сума пара, която е много важна, дали той ще бъде, дали ще бъде успешен да може да го... Да си свърши работата. Да си свърши. Не, да го корумпираш. Трудно би било. Да. Значи, за мен е важно мотивацията какво е. Мотивацията, пак се повтарям, вътрешен стимул и пулс. Хората не са мотивирани, държавния сектор не са мотивирани въобще и за мен те трябва да взимат адекватни пари, както частния сектор. Да. Те не правят разлика. Ще дам само още един пример. Да. В Швейцария, защото аз много пъти съм ходил там и я познавам много добре. Примерно, говорим за пенсионните, за старческите домове. Там не правят разлика услугата дали е държавна или частна. Парите са едни и същи, услугата е най-съща. Въпросът е на клиента какво ще си избере. Парите са едни и същи. Да, това е много хубаво го обясни шеф Манчев. Е интересен вашия коментар за сфери, в които има голям корупционен натиск, каквито са данъчните инспектори. Преди години, си спомням, бяхме поканили в едно жури за завършващи полицейската академия. Пишеха на тема корупция. И стана един доста сериозен дебат, да не кажа скандал. Признавам си, че аз бях така провокатора между децата, защото от една страна единият говорител каза, ама вижте, ние такава ниска заплата взимаме, че то е естествено, че ще взимаме пари, като отидеме в пътната полиция. На което аз казах, вижте, вашата заплата, която вие стартирате, е моята заплата на доцент в Софийския университет. Аз също имам възможност да бъда корумпирана и да корумпирам. Защото, нали, в такава сфера съм, че има такава възможност. Но не съм си и помислила, че това може да бъде част от моята работа. Тоест, моята теза е, че когато един човек смята, че му е малко това, което получава, колкото и да му дадеш, той винаги ще му е малко. Така че има един друг момент в случая, дали някой ще може да бъде корумпиран или не. Трябва да има и други мотивации, освен финансовите, за да работиш и да си вършиш добре работата. Особено в държавната сфера. Защото, пак казвам, това са парите на всички нас, гражданите. В частния сектор е много лесно да се измери. Получил си повече печалба, естествено ще дадеш повече на тези, които са тия докарали тази печалба или повече, примерно, по-добре продукта ти се продава и така нататък. В държавния сектор, особено там, където са услугите, трудно може да се каже точно този измерител да бъде. И аз смятам, че много малко се работи за мотивирането на тези хора да си вършат добре работата. От тук е проблема, че много лесно даваме възможност да има и корупция в държавната сфера, просто защото хората, освен с пари, те трябва да бъдат мотивирани с възможност за растеж, с примерно как почиват, с гаранции, че могат да ползват неща, които навсякъде държавният чиновник и хората, които работят в държавната сфера, имат специфични облаки. Да, малко и работната среда. Те работят с нарицание, защото когато кажем за държавен служител, ние казваме, че той взима малко пари. Напротив, когато човек, нали, трябва да бъде лично мотивиран по различен начин. Примерно, моите служители ги пращам в чужбина, да се развиват. Това също е вътрешен стимул и импулс, за да може те да развиват професията си. Но не можеш да ги лишаваш от хляба си. Не можеш да ги лишаваш за това, за което те са свършили, за да може да им кажеш, ние ти слагаме прак. Затова за мен лично, когато помислим, изобщо парламента помисли, че държавният сектор и частният сектор са една и съща институция, защото те управляват процеси. Хората се управляват. Тези хора се управляват и те трябва да бъдат мотивирани. И смятам, че в Западна Европа, пак е, давам за пример, че там държавните чиновници са едни от най-добре платените. Така е. Защо? Защото те са сметнали, че общото, голямото общество е сметнало, че тези чиновници ще дадат много повече на цялото общество, отколкото определени малки структурки и хора, които управляват тези процеси. Добре. Малко надхвърлихме времето, но да, Виктор, ако има да допълни нещо, предлагам след рекламите. Ще си говорим обаче по много сериозна и неприятна тема, но тя трябва да бъде обсъждана и говорено по нея, за агресията по време на пандемията. Гледате и слушате Пресечна точка.
втората ни тема. Арестуваха Венцислав Ангелов по прякор Венци Чикагото след вчерашното насилие над лекар в Русенско. Наживо в социалните мрежи се излъчи видео, в което се вижда, че той нахлува в кабинета на медик в село Ново село и след конфликт заради поставена ваксина на трето лице се стига до саморазправа. Пред Нова Ангелов твърди, че лекарят го е нападнал пръв. Темата коментираха и самият медик, и доктор Гергана Николова, член на управителния съвет на Лекарския съюз. Защо няма кратката характеристика на всички продукти, наречени ваксини, отвънка на табла хората да ги четат? Вербално той ме удари през телефоните и ми щупи носа. Той продължава да ме налага и ние тръгваме към вратата. Той се спъва и пада, аз го хващам. Той продължава да ме налага, смъкам го на земята, той продължава да ми удря и аз му казах да се спре. Безкрайно обидени, много наранени, шокирани. В 21 век един мъж е свален и душен на пода в мястото, където той ежедневно помага и се грижи за болните. Колко от лекарите ще решат да отидат и да работят в селските здравни служби, където могат да се окажат жертва не само на вербална агресия, на каквато се оказваме ежедневно ние, ами и на физическа саморазправа? Според психолози, българинът днес се чувства прецакан, озлобен и гневен. Заради COVID-19 над 60% от сънародниците ни са на ръба на психическо оцеляване. Това ли е причината за зачестилите различни прояви на агресия? Пръв ще коментира Иван Манчев. Само да допълня още един случай от днешния ден. Има отново, само че в Русе, в град Русе. Вижте, това за мен е абсолютно недопустимо. Доктор е титла. Доктор е нещо, което е свято за мен лично и като такъв аз го признавам. Не може по този начин да се отнася с такова свято нещо, което е доктор, защото той помага на много хора, независимо от това дали експертизата му е правилна или неправилна, пациентите ще го оценят. Ако има по-малко пациенти, няма да ходят толкова много. Но за мен това е титул и не може да погазваш институция. Доктор е институция. И по такава причина това поведение на господина, който си е позволил да направи това нещо, за мен не е допустимо. Той трябва да понесе по най-суровия начин всичко свързано с закона, за да може да се разбере през него и всички останали, че когато ти докосваш институция, тя трябва да бъде, законът трябва да бъде безкомпромисен, защото по този начин показваш на всички останали, че така не се прави. И за мен това е недопустимо. Независимо от това, че държавата е решила, че това така ще бъде. Ще има ваксини, ще има сертификати, ще се слагат. Каза се света на старейшините, които са умните глави, те са решили това. И ние това трябва да спазваме. И когато има такива хора, които са го решили, затова има общества, затова има решават в общото. Какво е правилно и какво не, не е индивидуално, трябва да следваме този път. И това нещо за мен е недопустимо и не мога да разбера сега от тук нататък кой какво ще си свърши работа, как ще го направи, за да може този човек да разбере, само че през него трябва да разберат още 1000 човека, които си позволяват да докосват институцията доктор, че така не става. Дори имаше наскоро и протести в пред парламента. По същия начин тези хора трябва да разберат, че институционално не може да се докосва това. Този човек е участник от тези протести и е с доста богата криминална история. Ако те търсят провокацията, аз не виждам тази провокация, тя трябва да се потуши, тя трябва да се пресече. Защото не може да провокираш хора. Аз пак казвам, Швейцария 80% са вакцинирани. Те да не са по-глупави от нас. Най-богатата страна в света е 80% вакцинирана. Да. Разбира се, институциите и Здравното министерство и Българския лекарски съюз остро осъдиха тези прояви, за които говорим сега. Но също в статистика на Лекарския съюз се казва, че 2020 година е много е паднал броя на подобни нападения срещу медицински лица. Но сега се забелязва пък отново голям ръст. Ма той е следно да нападнеш да. Учител. Той е същото. Нямаш право. Учителът, доктора и попа са институциите в малкото населено място, където и да бъде, дори и в София. Те са институция. Те представляват нацията като системи, като елит и не може да се подхожда по този начин. Ако си недоволен, има къде да си изкажеш недоволството. Не можеш да влизаш в такава пряка саморазправа с доктора. Да. Който помага на още хиляди хора. Татьяна Бручева. Вижте, тук абсолютно съм съгласна с
с Иван Манчев, защото трябва в България трябва да знаем и да приемем като мнозинството, това е големия проблем, а не само по такива конкретни случаи, че има, че всяка първо, че всяка професия трябва да бъде уважавана. И всеки човек, когато се труди на работното си място, ти не можеш по този начин да му влизаш на работното място. Аз прочетах, че с 6 телефона той да не е шива случайно, с колко ръце ще снима, за какво става дума. Ако иска да стане герой в интернет... Администратор е на няколко антиваксърски групи в социалните мрежи. Ама вижте, антиваксърски... Както се казва, въпрос на отговорност е и всеки един човек, разбира се, е свободен да вземе, да вземе подобно решение, но и всеки трябва да бъде отговорен за това, че живее заедно с други хора. Значи не можем през цялото време да си затваряме очите за една агресия от страна на хората, които са срещу ваксините. Аз, дет се казва, на никого не съм отишла да го накарам да се вакцинира зорлем. Не мога да разбера защо непрекъснато ме заливат с някакви нали, страшни неща, как едва ли не вече сме станали кухи кутии, дето някакви, имам чувство, че извънземни цивилизации или някакви зли сили на земята се опитват да унищожат нас българите. Ама виждате ли, ние ще оцелем на всяка цена, защото сме по-различни. Вижте, плащаме много висока цена. Много висока цена. Приятели са ми разказвали за случаи, когато боледува, така да се каже, след това го лекуват и след това той продължава да твърди този човек, че няма такава болест и продължава да е срещу това тази болест да борим по някакъв начин и да се пазим взаимно и да се уважаваме взаимно. Но тръгнахме от това, можеш ли да нападаш някой първо на работното му място. Това трябва да бъде абсолютно забранено и трябва да се наказва по най-жесток начин, защото също е с учители ги бият, нали? Същото е с някакви инкасатори, имаше някакви случаи. Тоест, когато човек се изпълнява задължението и работата, защото говорихме преди малко, как да си изпълняваш добре работа, колко да те стимулират, ако те бият? Нали? Смисъл, какво могат да те стимулират? Колко пари да ти дадат, за да те пребият? Второ, според мен, категорично не може. Категорично не може да продължаваме да си мислим, че сме в Дивия Запад и сами си решаваме нещата. Значи, слава Богу, свършиха у нея времена от 90-те години и тук трябва да има много сериозна намеса, но и абсолютна нетърпимост на цялото общество. Виктор Божиев. И аз целият този случай мога да го разгледам през призмата на... Тоест, това е показателно за степента на цивилизованост на нашата мила родина. И в същото това време, ако се замислиме какви са причините, може би ще се отвори големия разговор за качествата на прехода, които преживяхме и какви ценности изгради този преход. Разбира се, доктор не трябва да се пипа, учител не трябва да се пипа, поп също. Въпросът е, че пак всичко тръгва от, може би, от някаква такава псевдожелание, саморазправата е някакво желание за някакси да докажеш своята правота. Въпросът е, че наистина това е абсолютното дъно на въобще на човека като такъв. Така че щетите, които ние получихме от този преход, според мен са много сериозни и говорейки за култура, все пак да кажа отново, че културата не е дали... процента от брутния вътрешен продукт за култура е 0,51, а с неговата стойност е много, има много по-голями измерения, свързани и с възпитание, и с всякакви такива неща. Вчера мисля, че споменах. Така че докторите в момента са на първа линия на огромната беда, която всички сме изпаднали като общество и въобще като планета. Така че нека да ги пощадиме. Бих се радвал да чуя за бонуси, ако те ще имат възможност да получат за техните бонуси, а не за бонусите на Енергото и за НАП. Така че им стискам палци да оцелеят, а пък дано с изродите изхода не е само бой. Добре, благодаря ви. Третата ни тема е свързана с отношенията ни с Северна Македония. Знаете, днес премиера Кирил Петков е на посещение в Скопие, но това след рекламите. B
Гледате пресечна точка, третата ни тема днес. Премиера Кирил Петков се срещна с новият премиер на Република Северна Македония Димитър Ковачевски в Скопие. Самолетната линия София-Скопие ще бъде реалност. До 60 дни се очаква да бъде работеща, коментира Кирил Петков. Днес имахме наистина един много добър и приятелски разговор. Добросъседството между двете страни ви сложихме на още по-голям приоритет. И аз съм много щастлив да кажа, че от тук нататък добросъседството ще се измерва в точно такива реални постигнати стъпки и резултати. Ние ясно заявяваме днес, че линията София-Скопие ще бъде реалност. А това, което се заангажирахме, е, че от 30 дни ще имаме точните специфики, а до 60 дни тази линия ще бъде работеща. Дозволете на самия почеток да го изкажа моето голямо задоволство от посетата на моят драг колега и приятел, премиерът Петков. Драг приятел Кирил, добре дойдохте в Скопие. Овде всекогаш можете да сведете дека сте между добри приятели. Почитувани граѓани, моите први работни денови како премиер на македонската влада ги почнувам со едно од најважните прашања за Северна Македонија, а тоа е создавањето услови за бърз напредок во нашите европски интеграции. Преди срещата беше обявено, че двамата премиери ще оставят на страна историята и миналите отношения и ще се фокусират върху бъдещото сътрудничество. Пръв по темата ще говори режисьорът Виктор Божинов. Как беше? Брат, колега, приятел. Нали? Брат, да. Брат е Киро. Ами, това е една тема, която имам чувството, че преди известно време България усети силата, че мога да прецака още някой. Нали? И се вкопчи в цялото това нещо, като намери много аргументи за това, основно в миналото. Да, исторически има доста неща, които могат да се коментират. Нали, да се коментира кога е езика, кога се е формирал в този вид. Някакси нещата остават на разговора, чие Гоце Делчев, Яне Сандански и така нататък. И всъщност голямата истина за този разговор между България и Македония е кой какво може да си признае от това, което в момента отрича. Защото така както, така както ние казваме, че всичко македонско е наше, нали, общо за това. Така, те имат също и много сериозни причини. И едната от тях, така, което най-много звучи и кънти, това е, че България е фашистка държава. Какво означава това? Всички знаем, че България е била част от тази страна. Въпросът е, че тогава ние сме много горди с спасяването на българските евреи, но да не забравяме, че 11 000 мисля, че са македонските евреи, които тогава са в българска територия, които в крайна сметка стигат до Треблинка. Това някакси ние удобно го забравяме. Тоест, това са аргументи и на другата страна. Според мен хода напред ще бъде, когато и двете страни започнат да си признаят грешките, да признаят правото на другата страна да е греши и нещата да са развили по определен начин. И наистина, в името на това да има самолетна връзка, а не да се пътува до Скопие, някакво отвратително време се пътува до Скопие, нали, по този път. Това са реалните неща, които ни свързват. Аз помня, че последния път, като бях в Скопие, беше покрай премиерата на Възвишение. И супер беше. Даже кебапчета са им по-хубави, може би, по някакъв смисъл от нас, нали? Но горе-долу хеме едно, хеме също. Така че е въпрос наистина на взаимна толерантност, дано без да се загъбват ключовите неща. Отново казвам, има ключови неща, които са важни и те трябва да бъдат приети от двете страни, а не само едните да убедят другите, че са прави, нали? А само тогава може да се направи ход. Разбира се, Северна Македония трябва да бъде част от Европейския съюз, от Европа. Така че пожелавам наистина да се стигне, да се спре с това мрънкане и наистина да се стигне до ход. Тоест, ако трябва да общим, вие сте за да падне нашето вето и да продължат, да започнат всъщност реално преговорите на Северна Македония за членство в Европа. Ами аз смятам, че да. Смятам, че по някакъв начин, когато се постигнат определени разбирателства, то е много естествено да падне. Добре. Шеф Мачев.
Аз бих го разгледал тази ситуация между големи и малкия брат. Големият брат винаги е бил по-великодушния. Големият брат е бил винаги по-помагащия. И при положение, че ние признахме първата страна, която признава Македония за независима, това бяхме ние. Обаче след като я признахме за такава, ние след това нищо не направихме. След това я оставихме те като малкия брат или като малкия човек, който иска да се покаже, иска да напише повече, да сложи някаква история, да има някаква история, която той няма. Нали, както и той спомена за фашизма, дори когато ние сме в Тристранния пакт, Хитлер обещава на България, че ще ни я даде като земя. И ние едно от условията за влезем там е и това, че Македония става наша, да ни я върна след Ньонски договор, което ние губим страшно много. Това е най-голямата загуба на България. И Солунската митница. И Солунската митница, да, и тогава и това ни обещава. И всъщност ние от една страна признаваме тази страна, признаваме нейните качества, от друга страна им позволяваме обаче да си пишат неща, които не са верни. Или до някъде верни, до някъде неверни. И затова ние трябваше да направим един по-сериозен път към тях. Дори икономически, дори и магистрала. Не сега след дъжка чулка ще отваряме самолетна дестинация София Скопие. И няколко години е имало договорено за това, но дори, не е имало интерес, бизнес интерес. Дори да, нямаме и такъв интерес. Но за мен задължително е, трябва да им подскажем, че ние сме големия брат, те са малки. Но от друга страна, те също се напъват. Нормално е. Те искат да се покажат, но ние трябва да сме дори да бъдем малко по-великодушни към тях. Защото когато отидем в чужбина и се срещнем с македонец ли, сърбин ли, харватин ли, го смятаме като брат. Защото смятаме, че говорим един език, разбираме се на един език и винаги имаме едно топло чувство. А всъщност сега какво се получава, че се разделяме на нищо. Тоест, ние трябва да им подскажем, че ще дадем това, което трябва да дадем, но при определени условия. Това е пътя. Но, от друга страна, трябва да сме и по-великодушни. Но това става с диалог и с разговори, а не с... Без диалог и разговори той в семейството не става. Не с викане през оградата. Не с викане и през оградата. Без диалог не става. Консултативният съвет за национална сигурност, госпожо Бороджиева, беше единодушен, включително и премиера Петков беше там, че няма да отстъпваме от нашите позиции при каквито, т.е. при определените, разбира се, изпълнени ангажименти от страна на Северна. Спокойно можем да казвам Северна Македония, между другото, защото това е другата новина, че те са подали нота до ООН, че се отказват от върху географския термин Северна Македония. Да. Затова ние ги задължавахме. Се задължахме да ги наричаме Република Северна Македония, за да стане объркване с българската част. А как може да ги наричаме сега? Не разбрах. Северна Македония спокойно Северна Македония може да ги казвам. Добре. Вижте, според мен международното право все пак се крепи на това, след като има договори и са подписани тези договори, те да се изпълняват. Така че смятам, че позицията на България е много чиста в това отношение. Договорът е подписан от двете страни, така че просто трябва да се изпълнява. Нищо лошо в това. Съгласна съм с това, че колкото повече взаимоотношения и общи действия ние имаме, особено в икономиката, културата, транспорта, толкова по-добре, както казват гърците. Аз съм говорила с тях по повод на Македония, защото и там имате, знаете, дълги години се разправиха. Но те казват, за нас няма никакво значение съществува или не съществува една държава, след като икономически ние сме най-силни там, нямаме претенции. Всичко останало ще се нареди. Така че ако вземем малко от този прагматизъм на гърците, мисля, че само ще спечелиме с едни по-интензивни и по-добри отношения във всяко отношение. Но трябва да си даваме сметка, че всъщност целият проблем с Македония, в голяма степен съвременният проблем с Македония, възниква под влияние на великите сили. На велики сили, ако мога така се изразя. В момента една от най-злостните пропаганди срещу България се поддържа в Македония не точно и само от македонци. Сърбия има своите претенции да бъде така основния фактор на Балканите и да измести България от това активно и сериозно място, първо като член на Европейския съюз, второ като държавата, която не само първо призна Македония, но и постави въпроса в Европа за разширение на Западните Балкани. Ние не бива да забравяме това. Ако не бяхме поставили този въпрос, не е ясно кога точно щеше да се въобще говори за интеграция на Македония. Така че България е направила много сериозни стъпки, много, много сериозни грешки, както вече споменахме, но не бива да си затваряме очите, че сме изправени пред една ситуация, в която сме заложници заедно с македонците.
а не по-отделно, така да се каже. Освен това, не трябва да си затваряме очите и за това, че при толкова много паспорти, които се дадаха на Македонците, това беше също една грешка в българската политика. На практика, ние само подсилихме в Европа и по света лобито, което говори срещу нас. Ако говорите с българи, които живеят в Америка, ще разберете колко от българските църкви вече са македонски, защото България не дава достатъчно пари, не се интересува в момента, в който те възстановят една църква. Тя се превръща в тяхна и българите са принудени, даже новата църква, която е в Чикаго, е построена с заеми и кредити, но е направена нова българска църква, просто защото не могат да се ползват някои други църкви. Така че проблема е много дълбок и много сериозен. Той дори не засяга само българите в България. Става въпрос и за взаимоотношенията с българската диаспора. И тук е въпрос, че всичко това, за което си говорим, поставя по нов начин пред нас като държава преосмислянето на националната ни стратегия. Не може България да е една от малкото страни в Европа, която да няма национална стратегия, включително и заради толкова много българи в чужбина. Ние трябва да знаем какво правим и какво се случва. Видяхме в ситуацията с Брекзит. България беше една от малкото държави, която не се погрижи и не помогна, не подсили посолството си, не увеличи средствата, не увеличи капацитета, за да помогне на своите граждани. Ние малко тук в България мислим, абе те, като са отишли там, са си решили да се изкарват парите, ние ли ще ги мислим? Не. Ако имаме идея за националност и национална идентичност, тя не може да е само към Македония. Тя трябва да е първо към българите и заедно да се чувстваме с македонците като просто като двама братя, които може и да се карат, но са от една къща. Добре, да видим. Предстои този процес. Благодаря ви. Не ни пропускайте и утре, уважаеми зрители, веднага след новините 16.